Огромен брой компании преминаха на дистанционен режим на работа. За някои това ще остане завинаги така, за други е дългосрочна перспектива. Работата от разстояние обаче крие специфични рискове, за които в момента много малко хора се сещат. Става дума за опасността през домашните мрежи да бъде източена важна информация, както за нас самите, така и фирмени данни. По темата сега ще говорим с специалиста по киберсигурност Борислав Сестримски. Здравейте, добър вечер и на вас. Здравейте. Колко опасно е, когато човек работи от разстояние, да стане жертва на кибератака? Рисковете по-големи ли са от моментите, когато сме в офис? Със сигурност опасността е по-голяма, защото в много случаите работата от вкъщи не е с подсигуряване на системите и условията, които се изискват в една корпоративна среда. Така че със сигурност е по-опасно да работим от вкъщи. И какви данни искат да вземат от нас хакерите или въобще тези, които искат да проникнат в компютрите ни? Целта е да получат максимална информация за нас, за нашето обкръжение и за нашия бизнес. Никога не знаете какво може да намерят на вашия компютър и колко ценно могат да го изтъргуват след като вече са го придобили. Как обаче го правят? Как стигат до компютрите ни, когато ползваме домашните мрежи? Ами, най-честият начин е така малко ретроспекция в миналото. Добре познатия ни спам от 90-те години се превърна в един много успешен фишинг през 21 век. Свикнали сме с получаването на съобщения и тяхната обработка и понякога не обръщаме внимание на това, което влиза през имейлите и начина по който то се поднася, когато трябва да използваме някаква кореспонденция в компаниите. Скоростта на пренасянето на съобщенията, имейлите, които получаваме на ден, понякога надвишават 200, 300 до 500 имейла. Ние не винаги може да ги прегледаме и да обърнем внимание на всичко в тях. Тоест ако да четем имейли само от хора, които познаваме или от податели, от които очакваме писмо? Ами и това е така, но това, което трябва да знаем вече, че когато се изпраща така нареченият фишинг към нас, това не се прави, защото не ни познават. Напротив, вече фишинга е толкова успешен заради това, защото те много добре ни познават. Нашия имейл обикновено е свързан с доста от нашите действия в интернет. Профилирането ни в интернет дава на злосторниците много добра информация как те да структурират този имейл, как да го изпратят към нас, за да има успеваемост, да ни прехвърлят на друг сайт, да ни накарат да си въведем юзернейма и паролата или да пълния файл, който за зарази нашия компютър. Или още по-лошо да въведем данни от кредитна карта. Това е едно от нещата, които обикновено се искат, за да се получи така нареченото извличане на информация. Дайте сега съвет как да се предпазим. Ясно е, аз и от вас сами, от много други ваши колеги съм чувал, паролата за домашния интернет в никакъв случай да не е телефона, който ползваме, е генето или някакви подобни цифри, които много лесно всеки би могъл да налучка. Това бих казал вече, че е най-малкият проблем. Във връзка с последните думи, които споделих с вас, автоматизирането и използване на фишинг кампании, които по някакъв начин вече използват и така наречения изкуствен интелект, за да подготвят писмото, което вие ще получите до такова персонализирано съдържание, че вие дори да не се съмнявате, че това идва от вашия колега или от вашия шеф. Когато компютрите почнат да се борят с хората, изходът е ясен. Хората никога не са успели до момента да победят компютрите в изчисленията и в начина по който се обработва информацията. Затова пътят, по който се върви за спирането на този тип атака, е вече автоматизиране на процесите за проверка на мейла, изграждане на така наречените стени, които обработват цялата информация, която влиза и излиза от компанията и най-вече с активните елементи, на които ние казваме watchdogs или така наречените кучета, които проверяват цялото съдържание и намират в него и най-малката брънка на някакъв софтуер, който би увредил нашата система или нашата компания. Видях в няколко форума да се говори за това, че само срещу 15-20 долара човек може да си поръча специална флашка, в която има готов настроен файл, който като се разгърне може да инфектира цяла система, да я заключи по някакъв специфичен начин, да създаде дори портфейл с биткоини и да се изпраща автоматично писмо към жертвите. Наистина ли само срещу 15 долара човек може да направи всичко това? Да, това е част от така нареченият криминал сервис. Вие може да си поръчате криминални неща като услуга от голямите хакерски компании, които предлагат такъв тип софтуер.
Обратното на това, голямите security компании пък предлагат защита като сервис, която вие също може да си закупите срещу сума съотносима с вашия бизнес и не е необходимо да поддържате огромни системи и тежки системи за поддръжка. Може да използвате тази услуга за сумата, която е съизмерима, да кажем, вашата фирма между 5 и 10 човека. Вие може да използвате този сервис на цена от порядъка на $300-400. Ако вашата компания е по-голяма, съизмерима с това, ще заплатите и повече. Но си представете дали е по-добре да плащате за криминал сервис или за сервис, който да пази вашата компания. Добре, колко е важно на края на този разговор, колко е важно човек да ползва легални софтуерни продукти, а не да инсталира нещо пиратско, някой нещо дал от някъде или свалено от някакъв странен сайт? Изключително важно е нещата, които получавате на вашия компютър, да са достоверен източник. Всичко, което е пиратско, по някаква причина е отишло на мястото, от което ще го свалите с някаква цел. И целта не е някой да ви предостави софтуер безплатно. Целта е това е сиренцето, с което вие ще задействате вредния софтуер на вашия компютър. Да бъдем изключително внимателни. Благодаря ви за участието, Борислав Сестримски, с ценни съвети за това как да предпазим компютрите и имейлите си, въобще цялата си информация в тази ситуация, в която огромна част от хората вече работят от къщи. Ние продължаваме веднага след рекламите.